И какво става, пичове? Аз съм Фенат и в днешния епизод на GTI 5 Roleplay ще видите протест, организиран от миньорите, който се превърна в началото на предизборната кампания на Херман Паломарес. Изгледайте видеото до край, дайте по един лайк и се абонирайте за канала. Здравейте, приятели! Преди да започне това видео, искам да помоля всеки един от вас, който не се е абонирал, да го направи, тъй като 44% от хората, които гледат клиповете, не са абонирани за канала. Също така, проверете описанието, в него има линкове към Discord сервера ми и двата ми Instagram профила. А сега, приятно гледане! Мах! Къде се озовах на този протез, бе? Ой, да вземе едно интервю, не се представя, че не бъде срамежлива, ние няма да бъде само с тях. Заповядайте. Няма да ви стане трудно. Дружелюбни сме ни, ние сме обръждани, обръждани. Репортерски екип, стоношките сме ни. Ма, фига. Да. Май. Момчета, разбрахме са нещо, май. Майко мила! Ай, помнете за какво сме се събрали тук. Помогнете на чу... Къде е представителът на общината? Господине, добре ли сте? Дайте някакви стинки! Господине! Да, да паднат зъбите долу. Имате ли нужда? Виж го, наричал, челото има отбелязано соня. Елате, елате да... Храна и вода за бедните! Дишай! Храна и вода за бедните! Ако кога ще ви търпим, нещо, питаме долу общината, всички оставки. Да поискате помощ. Сега камерата, какво правим, трябва да се... Ниски са заплатите. Заплатите. Ниски са заплатите. А не като на депутатите. До кмета, до общината. Ниски са заплатите. Високи са да часовете. Къде е този страхлив кмет? Искаме да разбереме, че това наистина е европейска държава. Е, бах ти и майката на тая държава. Справедливост за Лос Турбос. Здравейте, здравейте. Дайте безплатни бранички, че са най-гопни. Може ли за малко внимание? Да, да, да. Добре, благодаря. Автомобилите, които са паркирани отпред, ето там, точно зад вашите бордове, молят собствениците да преместят най-очтиво автомобилите си. Защото това е място, което е забранено за паркиране и това беше едно от условията на мирния протест и затова го подозирах. Автомобилите, които са зад вас, ако искате, мога да ги паркирате отстрани на общината, зад общината, но не и отпред. Аз съм паркирал отстрани. Да, да, а то, то дори и полицейските автомобили са там. Да, полицейските са, защото това е място за спешни нужди. Затова виждате, че там има паркирана линейка. Трябва да има включени сирени. И прочи. Не. Ако няма включени сирени, не, не важи. Не, той е свободен. Сирените сме ги изключили при ваше удобство, за да не ви надуваме главите. Ще си включат полицаите светлините, не се притеснявайте, но ще ви помоля вашите превозни средства да ги мръднете отстрани най-учтиво. Когато полицейска кола е с изключени сигнални сигнализации, тя загубва правото си да бъде кола с специални така е, прав сте. Приоритети. Така е, прав сте, затова ви казвам, че те сега ще се ги включат. Но въпрос е хората, чиито автомобили са там, моля да ги преместят. Окей? Okay? Половината са на полицаите и на нотариуси. Да, проблем. Така, може ли някъде отиде да спуснете доносници? Това е тази полицейщина тука. Мафия! Едни чуги! Кой вардите? Кой вардите толкова? Да, здраве! Айде всички момчета, ниски са заплатите! Ниски са заплатите! Ниски са заплатите! Долу общината! Долу кмета, долу правителството! Добре! Смърт за Бойко! После се напиваме! Кой е Бойко, е? Кой е Бойко, бе? Тук е стане Бойко. Бойко го няма тук, де. Към Бойко, бе, момче, да. Бойко живе много, много далеч от тук. Повикайте, повикайте още хора да дойдат да видят. Айде всички, жена, планина подига, давайте напред, давайте напред, поклонници, поклонници, ще избуда поклонници. Не могат да нас продавайте напред. Мафия! Мафия! Мафия!
Мафия! Мафия! Напред всички, напред всички, давайте напред! И кучите сте довели тук! Давайте напред, давайте напред! Стига с тази полицейщина! Стига поконници на властта! Кучето има повече пари от миньорите! Точно така! Работил съм като миньор на властта! Всички горе на конче! Псима е! Мошеници! Съсипах ти държавата! Пирамидаджи! Измамници! Докарахте ни до ръба на бедността! Рептили! Справедливо! Справедливо! Децата ни са гладни! Жените ни нямат дрехи! Как да създам дрехи? Семейство с тези доходи? А, мой тема само превръзка телефон! Как да си плата тока? Удри сирене! Ние тока не го... гледаем, ние го берем! Ени цигари не може да си купме като нормалните хора, по колници на властта купуваме и контрабандно! Здравейте! 3 лева от женския цигарен пазар! Падали ви е юго ембаргото! Здравейте! Здравейте! Синьото BMW на кого е? Ударих го леко! Кога ще е готов Южен поток? Чакаме! Ударих го леко синьото BMW на кого е? Не е мое, аз съм служебен камион. Братна! До кога престъпността ще е на власт в този град? До кога ще използвате ваши хора да ни рекетират? До кога? Не е полицейски автомобил. Майк, искаме пенсии на 20. Доведете кмета да не си го изкараме ние. Вижте сега, това е мирен процес. Още малко ще търпим. Търпението на гражданите свършва. Долу общината, оставка на кмети на управата. Да вербуваме общината, момчета. Още малко и въздуха ще си плащаме тука. Болницата... трябва да се намалят парите, които взимат. И болницата не в мизерия. По-високи заплати на лекарите и по-малко взети пари от пациентите. Бойко Борисов, свалете го от вас тоя. Бойко! Долу! Бойко, че действие срещу емигрант. Долу, Бойко! Боко тиквата да го духа! Боко тиквата! Хемус! Хемус! Провали всичко! Къде го тоя Боко? Стама на отзвържа! Мориза! Момчета, разбрахме се за бариерите, нали? Дайте да слезем долу! А припаднах, господин полицай, припаднах! Отстъпим ли назад, сме загубили! Не отстъпайте! Всички напред, всички напред! Всички напред! Долу общината! Долу бюрокращината! Не, не, благодаря! Аз от страх припаднах! Искам да кажа дума, може ли прокурора си? Да. Продължаваме напред! Да. Подлога номер 1 на властта! Искам да вземете пример от добрия полицай, който в момента премества автомобила си, направете същото, моля ви се! Само напред! Мошеник! Долу прокуратурата! Долу прокуратурата! Пубе! Мошенници! Кой ти плати, бе? Кой, бе? Мафия! Кмета ли ти плаща, бе? Мафия! Бах ти, деля! Момчета, давайте напред, момчета, напред! Само напред! Пирамида джия! Поклонник! Поклонник на кмета! Ей, то си чупи врата. Рептил! Много се спам. Добре съм. Оставете го, оставете. Добре съм. Не. Ние сме гражданите, ние определяме как да се случат нещата в града. Ние сме вашия глас, ние сме ви избрали поклонници! Живейте! Ние ви дадохме доверие, а вие се надупихте на кмета! До кога живеем в бедност? Живеем в свободна държава. Не може така. Бедна държава. Учитата живеят по-добре от нас. Сбирам протест, правителство да се сваля. Така да, е! Да, пиши си пари за храна кучите от хол. Браво! Е, пичове, давайте ги тия камиони отпред пред общината, аз блокирва цели. Умръзнани от тази бюрократщина, умръзнани от тези рекети, писнани от убийства. Мошенници. Мошенници! Мошенници! Мошенници!
Мошенници. Тръгва си, калкулатора си тръгва. Момчета на Заря, на Заря от бариерите. Той пресмета новите заплати. Момчета на Заря от бариерите. Не ни казвайте какво да правиме, колко време ще ви търпиме, колко няма време. Няма да ви търпим вече. Ние ви плащаме заплатите. Няма да търпим вече. Поклонници! Слушам. Аз съм намирен протест. Не, не го пускаме. Като юмрук сме. Аз съм активист. Майк, какво става? Не, момчета, да не забравяме целта ни. Целта ни е само една. Защо се крие кмета? Аз не разбрах какво говори нашия... Кмета да излезе! Говорител на миньорите. Ама с човек. Аз съм говорител за миньорите. Говорител на миньорите и Мишо Чера. Който говорител да стигне ръцете просто, защото никой... Не, аз това мургавото момче с голата. Ей, то знам. Да, да, ама какво говорите, така и не ни обясни. Мишо, я обясни на... Задбаре, господин Задбаре. Исканията на миньорите. Задбаре, извинявай. Чакай, страхува, но момчета, исканията на миньорите са много простички. По-високи заплати, по-висока продажна цена на диамант или другите руди без диаманта и ново място за претопяване. Това са изискванията на миньорите. Увеличете цената на кокаина! Да, да, удри стиране! Иска ми да шмъркаме повече! Янче, бият са долу. Не е нормално 11 лева за грам! Янче, долу са бият! Жоро, което не би му! Никой не се бие! Удри! Увеличете амфети. Цената на кокаина! Пико и леп! Пико и леп! Дай едно пико назад! Говорите, може ли за малко? Къде? Направите ни всички хероина G! Точно така! Цел град шмърка бело! Мамата си имал! Гордъцете, полковник! То хероин ще ти съсипе! Увеличете цената на кокаина! Нас няма, ни чуят. Цел град бело шмърка, нема пари за леп! Иначе нема стане. Така от звук. Само бандити в този град. Аз ви предлагам да вербуваме. Да штурмуваме. Штурмуваме, да. Драги съграждани! Отварям моята предизборна кампания, обещавам! Увеличение на заплатите, работа за младите, висока прогрес, цена на кокаина, намаляване на горивата, писна ни от тази мизерия, нека се обединим заедно. Ще има и безплатни кебабчета и концерти. Удри, значи, удри! Гласувайте за Херман! За хебабчетата, за хебабчетата! Номер 3 за Херман Палмарес, кмет! Номер 1. С кой номер сте, господин Хермана е напред. Херман е с кой номер си? Номер 3. Айде! 3 за Херман! 3 за Херман! Не забравяйте избори! Избори още днес! Момчета, моля, спазвайте указанията на бариерите. Искаме предсрочни избори. Ако бариерите, ние сме си зад тях. Ние носим посесия за тях. Моля, Назаре, избутвайте ги. Моля, отстъпете Назаре две крачки. Херман, Херман, Херман. Херман, Херман. Не отстъпвайте, не отстъпвайте. По-високи заплати. Обещавам на абсолютно всички граждани, по-високи заплати, по-добър... Не искаме обещания, искаме действия. По-големи тарифи! Действия, не обещания. Изберете ми, ще го получите. По-добър жизнен стандарт. Обещания чухме много. Условия за децата в детските градини. Аз още не съм избран. Абе, толкова политически, бе. И безплодните ще раждат при Херман! Имаш пьоним! Мако! Точно така! Къде са ни жените? Херман, президент! Тук няма журналисти, не ни лъжете! Няма журналисти тука! Има! Купа на медия! Има журналисти! Излъчвате каквото искате! Кой е журналиста? Дори... Аз съм говорителя на миньорите. Кмета, дори си не си направи труда да дойде. Епа. Аз съм говорителя на миньорите, аз осъвявам само исканията на миньорите. Другите хора са... Назад от прокурора. Надявам се подкрепят нашата инициатива. Да, подкрепят. Е, батко! Ние не носим отговорност за тяхните искания. Исканията са само ни. Бътко! Айде, карамфиле!
става президент, бате. Стана президент? Ще става президент, бате. Карамфиле, ела, обясни за пчелите. Е, Хермане. Ниска цена на меда. Хермане. Назад от прокурора. Назад от прокурора всичките. Хермане, виж го, Карамфил, ти взе позицията, стана президент. До победата. Всеки ден ще е така, до победата. Всеки ден ще е така, до победата. Всеки ден ще е така, до победата, долу управниците. Ех, доста, доста ми репрате с между друг. Ще стане гражданска война в този град. Карамфиле, яса, Карамфиле, яса, обади в махлата. Обади се в махлата. Дома вега е град. Викай ги, защото тук не ма стане. Ти ма ки бабчета, кефтета, всичко. Херман Паумара с бюлетина номер 3. По-високи тарифи на таксидата. Слажа, луна, луна, луна. Иска ми луна да има, луна. Луна, луна. Карамфиле. Фикрети тонката. Това е представителя на минори. Карамфиле. Бате, ще бутали тази баяра. Ай, приберете го и кучето, ще го наръгам. Бате, прибери кучето, ще ми заде. Няма, няма. Зад бариерите, зад бариерите всички. Батко, пчела, жалива ли те? Кой говори така заплашително? Да, бе, кой говори така заплашително? Нали е мирен протеста? Аз съм мирен, батко. Я вижте колко сме. Батко, ако не бех мирен, ще ти дойде си бар. Вадете пищаците, ги избием. Батко? Не така, не с лошо. Може майк, да се оправи бе държавата. Бате! Вот на недоверие веднага! Битва кмета! Опа! Без бой между протестиращите. Бате, сте пак се тука. Искаме президентска република. Да, батко. Бате, Карамфил. Един път ще го видите, сега после няма. Мога ли да кажа нещо? Мога ли да кажа нещо? Може, батко. Разви всеки метър. Слушайте ме всички. Днес, в 8.39 по наше време, обявявам моята кандидатура за кмет на този град. И искам да ви кажа едно, момчета. Тази вечер, още тази вечер, ще има банкет насред пред болницата. Ще бъде затворена улицата в знак на протест заради абсолютното безхаберие на управата на този град. Аз, като кандидат за кмет, ви обещавам, че ще има повишение на заплатите, повишение на абсолютно всичко, ще бъдат оправени дупките, горивата ще спаднат и ще живеем в един по-хубав град. Батко! Бюлетина номер 3! Бюлетина номер 3! Господине, не си батко свалите средния пръст, който показвате, ще ви растам за обида на дължност този пръстам. Е, батко, ти с очилата! Не си фактор, бате! Аз викам Азиз директно, батко. Всека вечер. И Тони Стораро, и Фики, бате. Ще има и певица, ще има и певица на този концерт. Бате, Софи Маринова, вика, бате. Абе, Луна, бе, мани Софи Маринова, бе. Малинова. Кондио. Луда, луда. Карамфиле. Господа полицаи, някой тича в общината. Отидете да проверите. Ходи провери, бате. Къде е кмета? Бате, Лони, с оранжевото, кой е? Ние ли сме най-големите престъпници тука? Та аз не съм престъпник, патко. Никога не съм крал. Ако искаш, мога да стана. Ама крал ли си? Кой си крал? Крал съм, крал съм, патко. Желазо, бакър, злато, диаманти. Не, батко, крал съм на хората. 4 долара за килограм, не е нормално. Си, бате, той ме обижда, бате, полицай. Всичко ще се оправи. Всичко ще се оправи в този град. Гласувайте за Херман Паумара с бюлетина номер 3. И станете сираци. Всички с бюлетина номер 3! Бюлетина номер 3! Пристанки. Батко, аз като ви казвам... Не политизирайте протеста, ей! Карамфиле ще захапи кучето. Бате, кучето... Аз мога захапа него. Какво за ушото? Бате, полицай, прибери кучето. Полицай, место, гон, престъпниците, наркотиците, тука са ти нас ни пазят. Да, бате. То пазите нас, батко. Не, бате, то приба кучето. Леко не горите. То приба кучето. Нема да ритате кучето, е. Мале, то се приба това куче. Бате, полицай, къде е бате Дала Вега?
Маля, това куче ме охапи. А, проверете го той куче. Къде е полицията Лавера? Ще това куче го направя на кюфтето с бъдма. Има ли виетнамци тук? Марко. Има, има. Ето има. Още хора има. Идват на протеста. Идват хора, бате. Ще направим кучето на кюфтета и. Бате, викнал са бахалата, идват за опашката. Момчета, отцепете три крачки назад, много моля. Една, две, три. Кой сте вие, че да ни казвате? Никво, ние сме гласа на народа. Момчета, това е мирен протест. Моля, отстъпете само три крачки. Да сте видяли да се бием. Само напред. Ще е така. Ама ако искате, бате, може да видите се бие. Бате, аз съм дебел. Бъдете три крачки как са. По-големи са другите, бате. Бате, бате, как... Карамфил за секретар на кмета. Тост така, батко. А, направо, заеби тогас. Направо тук, всека вечер си бъде скъпи. Не на расизма! Загуб. Да, батко. Няма да правите расизъм. То расизма е добър човек. Не има расизъм, има про... Не има расизъм, има прогресизъм. То расизма е много добър човек. Бате, ще поградата. Дай малко вода, бе. Бате, бутата ме. Добро. Се плачам на адвоката и дигам директно протест. Марселе. Дай вода. Заповядай бе, батко Игор. Игоре, заповядай бе. Дадох ти една бутилка да си пинеш. Батко, събрал се. Батко, тук са само колегите от мината. Ние му даваме доверие на Херман, той тук ми вкара малата вътре. Секретар, има секретар. Няма абсолютно никакво значение от какъв етност си, моето момче. Всички сме равни в този град. Нека всички получаваме адекватно възнаграждение за нашата работа. Батко! Батко! Тя от леля му! Да виждай! Това от богатата му леля в Испания, почина. Лека и пръс. Господин полицай, не завиждайте! Мила е до петата. Майко. Батко! Нема да правите човека разлиза. Човека я е взел на изплащане! Батко! Батко! Обещавам да господа полицай, аз, ще аз си тръгвам от протеста. Поздрави на всички от Марселчо. Ще се видиме другия път. Калкулатора къде замина? Тук некой бата говори глупости.